Здравейте хора, потребители на YouTube, аз съм Цецко 2014 и това е първи епизод на Майнкрафт за връщане. Много се извинявам, че в епизода на CS не ми се чуеше гласа, нали? Но не ми се чуеше, защото микрофонът ми беше на поправка. Така, сега като за начало на епизода ще си построим една къща. Така. Да включим на кирка. Нали, разбира се, аз ще качвам и други клипове на Майнкрафт. Ще качвам на Skyblock и така. В този епизод ще направим една много яка къщичка на Аз и Майнкрафт. Само трябва да си съберем малко cobblestone. Generator. Така. Да си вземем дървени дъски. Така. Ако искате да качвам други клипове на други игри или на Майнкрафт, пишете коментари, лайквайте и така, нали? Трябва да си вземем cobblestone, за да си построим къщата. Това ми е градината, която още не съм я засадил. Тук надолу ми е мината. Къде има кирка, бе? Мути, къде? Пардон. Така. Не знам дали познавате един Гого Дишков, но той сега е у нас. Не, шегувам се. Къде са ми семената? Като за начало на епизодите ще правим къщи, ще качвам на FIFA 2012 клипчета и така нататък. Нали сте пърли? Така. Сега само да си посадя градинката, да я оставим да расте. Аз имам костен прах. Значи за костения прах ще ходим да търсим лава, че ни трябва в мината. И ще копаем. Трябват ни руди. Така. Cobblestone. Отивам да взема cobblestone и почваме. Cobblestone. Ето го. Сега ще го вземем в ръка. Абонирайте се за мене. Пишете и коментари. Както казахме вече, харесвайте. И така. Ще качвам епизоди и на други неща. Така. Пише се Цецко ДГ. Снимката ми е на Роналдо. Пак много съжалявам за миналия епизод на CS, в който малко на CS, нали, в който микрофона ми не се чуваше, но той беше на поправка, защото братовчет ми го беше счупил. Нали? Така. Много се извинявам, но имам поне 10-15 лайка на малко на CS. Аз познавам момичето, което ми го е харесало, и другите момчета. Момичето се казва Ванеса. Това, нали, не ви интересува? Така. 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 4-5.
Къщичката няма да бъде много голяма. По моя идея е така. Така. 3. Така. Качвайте и вие клипчета, ще ги гледам, ще ви ги харесвам. Особено на знака, те са много хубави. Така. Мисля, аз мисля в някой друг епизод ще слагам текстчър пати. И когато строя ще пускам музика, да знаете. Не, къщата няма да е толкова. Да, толкова ще бъде. Защото мислех да не е толкова дълга, но ще бъде, явно. Сега вече ще качам на 2 секунди клипчета, защото много се запалих, пък и забравих да... нали, спрях малко да качвам клипчета и затова ще имам и на Skyblock, разбира се, клипчета с други приятели. И така. Това е най-обикновена каштурка. Свърши ни брезовите дъски. Нали по-хубави са белите, според мене. Но според вас не знам. Но според мен са по-хубави брезовите. Само да пусна зомбита. Ако ме убият тези зомбита, направо ще ги смачкам. Защото аз имам много неща тук на това оцеляване. На 70 лева съм. Уха. По-напред ще играем с Митко и Ванеса в сървър. Много се извинявам за тази грешка. Аз мисля като направя къщичката да приключвам този епизод. Но разбира се, ще има и други епизоди. И така, нали? Това ми е къщата. Аз ще я обзавеждам. Ще я оправям. Свършиха ни брезовите дъски. Но ще идем да вземем и други. Нали? Има и други добри професионалисти. Аз, разбира се, още съм начинаещ. Закачване на клипове. Има и други добри. По-добри от мен има. Така. Легла. Къде легла? Къде бяха леглата? Така. Като заведем къщата, мисля да приключвам този епизод. Нали, аз ще го приключа, когато свършим. Тук ще направим малко стъкла. Ще сложим, за да не е светло. Така. Така. Разбира се, аз ще качвам и на други версии на Minecraft клипчета. Ще качвам клипчета на FIFA 2014, PES може би. И така, не знам, ще видим. Вие качвайте клипчета. Ще се абонирам за някои хора. Нали, аз знам, че знаете, аз сега играя на синглплеер, защото няма кой да сега иска да влее в сървър на Майнкрафт. Залязва слънцето. Това не е добре, ще трябва да спим. Много мразя да става тъмно. Не знам защо така, но мразя.
Това, нали, не е много хубава къща, ама якачка е. А, така и това е. Какво да ви кажа? Така, чупиме ги тия. Чакайте да си спра зомбитата. О, не, крипър! Махнах ги. Крипър щеше да ми унищожи някои неща. Слава богу. Добре, че ги мах... Нали спряхме зомбитата? Нали? Имаме с какво да се храни. Имаме много неща. Къбълстони най-важното. Не най-важното ми. Имаме. Сега аз съм на 30 лева за дъма и ще си правя нещата дъма. Имам броня. Имам мина. Ще ви покажа, разбира се, мината в някой друг епизод. Текстчер пака, да им да спим. Колко по-често? Да им да спинкаме. Нали да е светло? Ще качвам много клипове, ще има поредица на Аз и приятели, Аз и Майнкрафт, на FIFA 2007, 2014 и 2012. Даже много ще има. Тук се стих една идейка. Тук ще ми бъде градинка. Хубава идейка според мене. Да обзаведем къщата, нали, да си вземем материалите. Крафтинг тейбъл, честове, печка и легла. Честове. Това са честове, нали? По погрешка ги сложих някъде. Ще сложим книги. Да им да вземем. Печка трябва да направя, защото майче не съм си направил. Аз имам да, ама нали майче не съм си направил. Легла, ето легла. Аз ще слагам 2 легла. Разбира се, защото е по-яко, нали? Опа, забравих. Да сложим така. Ще направя ето така. Печка трябва да направя, защото не съм сигурен дали има печка. Да, не съм си направил. Сега ще си направим печка. Аз ще си направя двечки. Така. Отиваме към къщата. Да направим, да сложим нещата. Да обзаведем. Ще ни трябва и врата, много ясно. Ето така. Така. Забрах крафтинг тейбъл. Вратите не съм сигурен къде ми бяха. Така, майче имаше някъде вратичка. Къде беше? Има много врати. 3 вратички. Не са много, но... расте ми градинката. С нея ще се храним. Нали да не огладняваме. Скоро ще трябва да си смена бронята. Така. Почти свършихме. Така. Взехме това. И остана крафтинг тейбъл. Така. Ще
ще ни стигне. Ето, го, ето крафтинг тейбъла. Мисля почти мисля да приключвам този епизод. Пишете лайкове, харесвайте, коментирайте. И така, това беше от мене. Чао!